няколко десетилетия наред църквата на адвентистите преживява събития, които в известен смисъл са притеснителни, а в друго отношение са негативни за бъдещето на Божия народ. От около 3-4 години в България тези събития вече са реалност. Част от тези събития представляват в внасянето, в употреба, така да се каже, сред членовете на Адвентна църква една нова стратегия за развитие на църквата, за бъдещето на църквата, наречена естествено развитие на църквата. Преди да започна в самото начало, бих искал да си помогна с едно сравнение, изнесено в интернет, между естественото развитие на църквата, така нареченото NCD, проучване, Институт за естествено развитие на църквата, и движението на Уилоу Крик или Уилоу Крик асоциацията. Това е една голяма протестантска, по-скоро надденоминационна църква, която се намира близо до Чикаго. Правя това сравнение с една ясна цел, защото ще стъпя върху това, което са създали американците вече в продължение на почти 20 години, за да направим анализ на това, което очаква Адвентна църква в България. Ето ги и двете колонки от сравнителни белези. Те са всичко на всичко 8, така както и Кристиан Шварц ги описва в своята книга. ЕРЦ, 8 области на развитие, Уилоу Крик, движение, 8 области на развитие. От страна на ЕРЦ, упълномощаващо лидерство. Уилоу Крик, лидерство. ЕРЦ, служение ориентирано според дарбите. Уилоу Крик, дарби. ЕРЦ, страстна духовност. Уилоу Крик, духовни формации и служение ориентирано към добрите чувства. ЕРЦ, функционални структури. Уилоу Крик няма тук област, в която да бъде паралелна на движението за естествено развитие. ЕРЦ, вдъхновено богослужение. Уилоу Крик, поклонение и изкуства, проповядване и поучение. ЕРЦ, холистични малки групи. Уилоу Крик, малки групи. ЕРЦ, евангелизъм, ориентиран според нуждите на външните хора. Уилоу Крик, евангелизъм. ЕРЦ, последна 8 характеристика, любящи взаимоотношения. Тук Уилоу Крик няма такава област, затова пък те имат друга една, студентско служение. Защо правя това сравнение? Отново казвам, за да си дадем сметка, че когато навлизаме в нови води, като църква и като общество, като вярващи хора, ние спокойно бихме могли днес да живеем в един информиран свят, да проучим въпроса за това какво представлява ЕРЦ и да се дадем сметка на къде отиваме. Всъщност Уилоу Крик и Седълбек Чърч, Уилоу Крик в Чикаго на север в Съединените щати, а Седълбек Чърч на юг в Калифорния са паралелни църкви, макар и движени от различни пастори, паралелни мегацъркви, които развиват идентични структури, идентичен подход за развитие, като така нареченото естествено развитие на църквата в Европа. Сега бих искал да погледна една статия, която е написана от Ванс Фарел. Преди да продължа, искам да кажа, че тази статия, както и документите, с които разполагам и които ще представя пред вас не само в това размишление, са документи, които съм връчил на Съюзния съвет, и това са документи, които надявам се са разгледани. Предполагам, че Съюзния съвет няма проблем с тези документи. Аз обаче като мислещ човек имам. По една проста причина. В момента, в който ще представя части от тази статия пред вас, искам да ви покажа, че Уилоу Крик, Седълбек и естествено развитие на църквата се базира на една бизнес програма, която е разработвана в продължение на десетилетия. Това няма нищо общо с Библията.
колкото и да се опитват да ни убеждават, че това е библейско, в следващата ми тема аз ще ви покажа, че това няма нищо общо с Библията. Основата, на която стои тази програма ЕРЦ, както и Willow Creek и Saddleback Church, е бизнес менеджмент програма, която при добро желание може да донесе положителни резултати на всяка църква, прилагаща този продукт. Това е една статия, както вече казах, в която се разглежда продукта на Saddleback Church по-отблизо от един бивш американски адвентен пастор, който явно е имал наблюдение. Това, което искам още да кажа в движение, преди да вляза в статията, е едно предупреждение, че в много църкви днес, адвентни църкви по нашия свят, естественото развитие на църквата не е много добре познато, защото хората, които са били обучавани, адвентните пастори, както и много миряни, които са били обучавани в тази стратегия, са хора, които са предупреждавани, че ако бъде изнесена официално пред църковното общество, тази стратегия ще предизвика разцепление на църквите, ще донесе много дискомфорт и една голяма част от миряните ще потърсят свое различно място за преживяване на духовните си потребности. Така че не само в Америка, както някои предполагат, но и по целия свят ЕРЦ, Willow Creek стратегията, както и Saddleback Church стратегията се прилагат до голяма степен без пасторите да уведомяват за това своите миряни. Имам предвид онези пастори, които са посещавали обучението на Рик Уорън и Бил Хайбълс. И така. Преди да навлезем, в самата статия са описани 40 целенасочени дни. Рик Уорън е човека, който написа Целеустремената църква преди години. 95-та година всъщност, мисля, че излезе неговата книга. Тя стана за много кратко време бестселър в Съединените щати. Тя се превърна в учебник за много пастори, защото беше много интересно поднесена като стратегия за печелене на души, за утвърждаване на църквата и за издигане имиджа на църквата. По-късно Рик Уорън написа втора книга Целеустремения живот и в нея, тя също много добре се продаваше, в нея той предаде личното си виждане, личната си визия за това как човек да живее християнски живот по един различен, бих казал напомпан духовно, в кавички, живот, за да имаме в този объркан и отчаян свят повече надежда, повече кураж, повече увереност в това, че ние сме истински християни. Малко след като втората му книга излезе, Рик Уорън създаде една програма 40 целенасочени дни, която беше представена за период от около 6 седмици в много адвентни църкви в Съединените щати. Над 8000 църкви от 50 щата и 19 провинции са участвали досега в тези 40 целенасочени дни. Това е отразено в една от брошурите на Saddleback Church. По време на тези последователни съботи нашите хора прочетоха и чуха проповеди за последната книга на Рик Уорън Целеустремения живот. Всъщност, това е била една съживителна кампания, в която главният инструмент за съживлението е целеустремения живот, по-скоро рекламна кампания, според по-късните резултати. От друга брошура в Saddleback научаваме, че 40 целенасочени дни е била открито одобрена и ползвана от голям брой деноминации, включително и следните. Обединени Божии църкви, Баптистска църква, Божия църква, Евангелска църква, Международна Петдесятна църква, Църква на адвентисти от седмия ден, Презвитерианска църква, Лутеранска църква, Назарянска църква и много други. Семинарите за църковен растеж учат пасторите, които ги посещават, как да доведат повече външни хора и да ги накарат бързо да се присъединят към църквата. Семинарите за църковен растеж учат, че не бива да се набляга на доктрините и стандартите. Музиката, общителността и вълненията са ключови фактори за довеждане и задържане множествата, но не и религиозните вярвания. Сами разбирате, че в Saddleback Church и в Willow Creek Church доктрината е нещо, което пречи на фактора за развитие на църквата. Доктрината не е фокусен момент в
проповедите на пасторите, набляга се на ентертеймента, на представлението, на шоуто по време на богослужение, така че да бъдат привлечени от улицата други хора, които да влязат и да останат в църквата. Конкретно за Saddleback Church, църквата на Рик Уорън, какво представлява тя? Една от брошурите на Saddleback Church казва: нашата задача е да снабдим пастори от целия свят с необходимото, за да обновят и разсъдят църквите си, т.е. да родят нови и нови църкви, така че да станат балансирани, растящи и увеличаващи се. Само в кампуса на църквата Saddleback Рик Уорън е обучил повече от 108 000 пастора на принципите за развитие на църквата. Сателитните предавания на живо увеличават това число до над 160 000 пастора, като добавим международните програми в Австралия, Южна Корея, Тайван, Китай, Филипините, Хонг-Конг, Амстердам, числото нараства над 180 000 обучени пастора по цял свят. Сами разбирате, че Рик Уорън е човек с големи мащаби, той работи с много размах, той, разбира се, не е сам. Доколкото ми е известно, 13 души младши пастори помагат в неговата църква, в разгръщането на богослужението, както и в целия продукт, който Saddleback Church произвежда и продава на други църкви по цял свят. Ние работим върху публикуването и разпространяването на различни помощни средства за пасторите на много езици. Това включва международния семинар на DVD, вече на 18 езика, ръководство, учебни материали, които са една малка част от тях, казва друга брошура на Saddleback Church. Една статия на ревю, Adventist Review от 18 декември 1997 година. Пита какво да правим с Уилоу Крик. Тук имаме един факт, който е представен пред нас. Най-посещаваната, нехаризматична и непринадлежаща към никоя деноминация в света, в църква в Америка. Намираща се в предградията на Чикаго, която продължава да оформя не само своите преки църковни общности, но доста забележимо и членуващите към асоциацията Уилоу Крик 2200 църкви от 70 деноминации. В тази статия на Adventist Review се прави естествено сравнение между Уилоу Крик и Saddleback Church, защото те всъщност те принадлежат на едно котило църкви. Асоциацията на Уилоу Крик се стреми да помага на църквите да превръщат невярващите хора в напълно посветени последователи на Христос. Те се стремят. Друг е въпросът дали новодошлите стават напълно посветени последователи. Друг един факт, отново споменат в тази статия, адвентисти, пастори и миряни редовно съставляват една от най-големите групи на 6 годишни семинара в Уилоу Крик, включително на конференциите за църковно лидерство през май-октомври и на главната конференция по лидерство през август. Адвентисти, пастори и миряни редовно посещават всичките годишни активни събития на Уилоу Крик. Друг по-интересен факт от изложените по-горе два: последните адвентни църкви, които се разделиха или отклониха от деноминацията ни, Орегон Сънисайд, Мериленд Дамаскъс и Колорадо Крайст Адвент Фелоушип, несъмнено са били повлияни от отличителните белези на службата в Уилоу Крик. Това са едни от големите адвентни църкви в Съединените щати с понад 1000 души членство, вероятно много повече. Те са били повлияни от следните белези на служенето на Уилоу Крик: малки групи, изследване на духовните дарби, приятелски евангелизъм, съвременно богослужение, ако не и от независимия им статут. И действително Уилоу Крик и Saddleback Church са независими църкви. Те не заявяват своето членство в никоя баптистка, методистка или каквато и да е била друга църква, макар че техните пастори са произлезли от протестантски консервативни църкви. Това е факт, че адвентни църкви напускат обществото на адвентната църква заедно със своите пастори, големи адвентни църкви, и тези адвентни църкви избират независимия адвентизъм. В крайна сметка те дори напускат съботата като ден за поклонение. Още един факт: на много адвентисти, които не са били в Уилоу Крик, им е писнало да слушат за него от адвентисти, които са ходили в Уилоу Крик. В някои случаи местните членове се разделят относно това доколко чувствително насочени трябва да са църковните им служби.
Ще обясня това чувствително насочване малко по-късно, но интересно е, което се коментира в статията на Adventist Review, че този вид мислене, този тип мислене, както и стратегията наречена Уилоу Крик или Saddleback Church, стратегията, водят адвентните църкви до дискомфорт и до разногласия, до усещане за неприемственост и нетърпимост. По отношение на миряните. Пасторите, разбира се опитват да бъдат толерантни и разбиращи. И все пак, какво да правим с Уилоу Крик? В тази статия е записано: трябва да сме благодарни, че го има Уилоу Крик. Аз също съм благодарен. Благодарение на Уилоу Крик и Saddleback Church днес мога да направя сериозна и съвсем реална преценка на това какво представлява ЕРЦ кампанията. Да продължим нататък. Винаги съм напускал комплекса на Уилоу Крик. Тук бившият адвентен пастор продължава да говори, казвайки: винаги съм напускал комплекса на Уилоу Крик на стойност $34,3 милиона с положителни мисли. Това е една стара статия, сами вие разбирате, че вероятно комплексът е нараснал като материална стойност много повече от тогава до днес. Адвентистите трябва да дадат шанс на Уилоу Крик. Естествено, на фона на това, което Ванс Фарел, адвентният пастор, пише, и на фона на това, което ще ви кажа, наистина ние трябва да се молим за тези хора, защото те все още имат време за втори шанс с Бога. Като хора, които често предварително са осъждани, трябва да избягаме да осъждаме другите предварително. Разбира се, осъждането е нещо различно от трезвата преценка. Адвентистите трябва да продължават да се учат от Уилоу Крик. Те също имат своето място в пророчеството. Сега малко за Рик Уорън и неговата църква, която също почита неделния ден. Рик Уорън е целял най-напред да създаде една голяма църква, после показва и на други как да изградят своите църкви. Той е посветил десетилетия, обучавайки над 300 000 пастори на своите принципи за съживление и обновление. Списанието Християнството днес в Съединените щати нарича Рик Уорън пастора с най-голямо влияние в Америка. Църквата на Saddleback нараства от библейско изучаване през 1980 година до 15 000 члена днес. Всъщност, истина е, че Рик Уорън започва на чисто бяло поле, без нито един член. Той и неговата съпруга, все още като млади хора, точно преди да се роди първото им дете, отиват в Калифорния и започват своята работа като пасторско семейство съвсем от нулата, докато днес имат над 15 000 души членство. Още 70 000 души са присъствали на поне едно богослужение и са в църковните регистри. Още 70 000 души, които поне веднъж са присъствали на църква. Всеки уикенд близо 19 000 поклонника избират между 9 възможни места за среща, като главния храм с 3000 места, кафенето или постройката на плажа за учениците. Там сред пейзажа има изградени постановки на 40 библейски събития, проектирани по теми от ландшафта архитекти, включително има и поток, който може да се разделя като Червеното море. На всяко място, с изключение на асфалтирания паркинг, посетителя може да види на живо или на видеозапис Рик Уорън на Амвона да тълкува свещеното писание, свързвайки го с вашия живот. На Амвона Рик Уорън отделя 40 минути за проповядване. След това, насред проповедта, буквално отива да се отпочине за 20 минути зад вентилаторите в ледения си офис, за да избегне ужасното главоболие, дължащо се на рядко заболяване. Някой от 13-те пастори през това време продължава да поддържа богослужението, докато Рик Уорън се върне за заключението. Тук искам да забележите нещо много интересно, много важно. Рик Уорън принадлежи към ултраконсервативна Южна баптистка конвенция. Това са баптистите южняци, които са известни с това, че са много посветени на мисията си хора. Разбира се, сериозните пастори, които не участват в това движение на Рик Уорън, общо взето са хора посветени наистина на печеленето на души. Южняците баптисти са
движението, които са имали най-много мисионери сред протестантите на Америка в цял свят. По-стария персонал на църквата на Рик Уорън, е записано в тази статия, също поддържа доктрините на църквата на южняците баптисти. Обученията за пастори на Уорън вече се приемат и от католици, методисти, мормони, евреи, дори ръкоположени жени. Интересно е да се забележи факта, че той произхожда от една конгрегация, която е консервативна, южняците баптисти, но всъщност в името на успеха на своето дело Рик Уорън е готов на компромиси. Не говоря за обучението на баптисти, методисти и католици и евреи. Говоря за това, че Рик Уорън като един консервативен по произход баптист е човек, който много наясно с Библията и той като такъв много добре знае, че мормонството е секта, а не християнска църква, както и ръкополагането на жени е проблем. Но Рик Уорън и Бил Хайблс в Willow Creek Church са хора, които не се занимават с принципите на Библията и с доктрините на библейското християнство. Онова, което движи Рик Уорън в следващите редове е записано: неговата книга за пастори от 95-та година "Целеустремената църква" е просто едно сърфиране по вълните на поп-културата с цел въвличане на отлъчените. Това са думи на USA Today от 21 септември 2003 година. Позволете ми да го повторя. Целеустремената църква е просто едно сърфиране по вълните на поп-културата с цел въвличане на отлъчените. Ако това трябва да е преценката на светски хора, на един светски редактор на едно много известно списание в Америка, за моята работа аз бих се притеснил. Рик обаче не се притеснява от това. Какви са резултатите от този сърф по вълните на поп-културата? Ако в твоята местна църква се случват странни нови неща, може да е защото твоя пастор е учил в нозете на църквата в Уилоу Крик или Седълбек. Или може би защото е научил някои нови техники на някоя местна конференция за пастори под ръководството на внимателно обучени от неадвентисти хора, които не зачитат подчинението на Божиите закони в тези църкви. Сами разбирате, защо и у нас в България има недоразумения. В добрия анализ, направен в книгата "Тук стоим ние", един малък богословски труд, около 900 страници, в който участват няколко десетки адвентни пастори, магистри и доктори по богословие, както и някои професори. Тази книга започва с една статия "Правиха ни на глупаци" от един много сериозен адвентен американски пастор, който казва, че в продължение на много години, служейки на църквата, изведнъж е бил помолен от неговата конференция да посети Уилоу Крик и е бил учен на това, как да развива своята църква. Като едно от предупрежденията, дадени от Бил Хайблс по време на обучението, е, че ако те открито представят онова, което смятат да направят с църквата си, то ще доведе до разцепление. Така че Бил Хайблс ги учи: не говорете открито за тези неща. Ако във вашите църкви има разцепление, разделение, неразбиране, объркване, хаос, смут, това е естественото, което се случва като резултат от така нареченото съживление, от така наречената добра стратегия за развитие и за привличане на нови хора в църквата. Не е задължително да участвате в Уилоу Крик конференциите или Седълбек Чърч обученията за пастори. Достатъчно е някой, който е заразен с тази идея, да дойде да ви говори как да порасне вашата църква. Онова, което няма да ви кажат, написано в тази статия, е, че всичко до тук казано, включително многохилядното множество в края на всяка седмица, присъстващо на тези богослужения, в началото на всяка седмица, всяка неделя, присъстващо на тези богослужения в Уилоу Крик и Седълбек, се дължи не на посвещение на пасторите в тези църкви, дължи се на маркетинг стратегия. Ако аз
трябваше да се кръстя днес в една адвентна църква, която и да е тя, знаейки, че тази църква е поставила основите си на маркетинг стратегия, никой нямаше да стана адвентист. И съм благодарен на Бога, че това ми се е случило много години по-рано. Ето какво пише за това. Маркетинг, планиране и извършване на стратегии. Този вид съживление, приет от Уилоу Крик и Седълбек, всъщност представлява религиозен маркетинг. Бил Хайбълс и Рик Уорън разчитат на маркетингови стратегии, психология, анкети, мнения, компромиси, бизнес, на консултант-психолози и на данни от бизнес проучвания. Може би тук е място да прочита един цитат от Елена Вайт. Един цитат, в който тя говори за бъдещето. Всичко това ще се случи отново малко преди края на благодатното време, чрез каналите на психологията и хипнозата, предупреждава тя. Сатана действа със сила, която ще характеризира неговите усилия към края на благодатното време. Избрани вести, том 2, страница 351. Пак да прочита. Всичко това, което Рик Уорън и Бил Хайбълс правят, е основано на маркетингови стратегии, психология, анкети, мнения, компромиси, бизнес, на консултант-психолози и на данни от бизнес проучвания. Техните бизнес гради са центрове за поклонение. Всъщност църквите за тях, това е техния бизнес, мястото, където вършат, всъщност където правят пари. Това са техните офис бизнес гради. Начинът на действие са библейски думи и изрази и множество модерни музикални стилове, за да достигнат в кавички до хората и да докоснат емоционалните им нужди. Истинският проблем на хората е греха в техния живот. Те имат нужда да се върнат при Бога чрез истинско покаяние, чрез Христовата сила и да изоставят тези грехове и да пазят Божиите заповеди, но подобни неща не са от значение за тези мъже. Вместо да използват модерни методи на забавление и приличани задържане на хората, за да са доволни и да им раздават книги за самопомощ и провеждат конференции за лидерство, за да бъдат примамени други пастори, които да поддържават техните методи. Изумително е, че книгите, които тези църкви издават, са много рекламирани, продават се и в нашите книжарници и се използват и в нашите църкви. Да, не се чудете. Това е идея, която установих в интернет, че може да проверите сами. В църква Благодат в София 2008 година, в края на 2008 година, пастора на църква Благодат Мирчев е проповядвал тази идея. 2008 година в края, ако помня добре, и в началото на 2009 година той проповядва този тип духовност от тогава. Вероятно, ще намерите доказателства, че го прави и от по-рано, но от тогава, поне официално, той застава пред своята църква и не се чудите защо музика като Фелис Навидат, това е едно светско произведение музикално, е част от богослужението на такъв тип църква. Не осъждам никого, всеки има правото на свобода, просто това вече не е адвентна църква. Адвентната църква не може да остане адвентна църква, ако продължава да следва този модел на поведение. Маркетинговия консултант на Рик Уорън е CMS, маркетингова и комуникационна агенция за обслужване на клиенти със седалище Ковина, Калифорния, която е много опитна в подпомагането на движението за църковен растеж. Ето ви едно изказване на господата от CMS. Ние от CMS имаме мисия да помагаме на нашите клиенти да развиват своя бизнес. Това става чрез работа с всеки клиент за откриване на добрите възможности и развиване на иновативни, креативни и полезни услуги, които им помагат в осъществяването на ефектен маркетинг. Продажби и комуникационни програми. Най-добре служим на клиентите, които ни позволяват да действаме като техни партньори, т.е. когато ги допуснете по-близо във вашия бизнес. CMS се състои от екип от талантливи хора, чиято отдаденост и позиция са им спечелили завидна репутация на хора, които постигат резултати. Това е взето от сайта на CMS. Аз лично много оценявам високо професионалната работа и хората, които познават много добре своето поприще и с това са постигнали завидни резултати в лично
и в бизнес отношения. Някои от клиентите на тази компания за маркетинг са квакерите, Isuzu Motors Америка, това е една японска компания за автомобили, Западна Ковина, общината на Западна Ковина, Saddleback Valley Church, това е църквата на Рик Уорън, всички Purpose Driven Ministries, които принадлежат към Saddleback Church на Рик Уорън, всички останали църкви, които са част от обществото на Saddleback, те всъщност са клиенти на тази компания. Бих могъл да изброя много други. Разбира се, тази статия ще бъде публикувана и вие ще си я прочетете сами. Тук искам да ви прочита нещо много интересно. Не очаквайте представяне на 10 Моисееви заповеди или пък призива на Йоан Кръстител за покаяние да са част от тези мениджърски умения. Вместо това ще намерите анкети, проследяващи изследвания и мениджърски способности, насочени към производството на доволни клиенти, които да продължават да се връщат за други бизнес продукти. С други думи, целта е да се даде на клиентите това, което им харесва на тях. Сега, става още по-интересно в тази бизнес маркетинг стратегия. Събирането, организирането и управлението на данните е най-важното нещо за разбирането, оценяването и планирането на всяка една успешна реклама. Ето защо разработихме CMS Intelligent Redemption System. Тази светска компания CMS в услуга на Рик Уорън, вероятно на Бил Хайбълс в Уилоу Крик, са разработили интелигентна програма за компютърна програма, за система за интелигентно изкупление, така е наречена. С други думи, ако искате да направите пари и ако сте малко по-нахакан пастор, няма нужда да познавате Библията. Достатъчно е да знаете 10 библейски израза и да имате вид, че сте посветен човек. Останалото е въпрос на маркетинг, останалото е въпрос на психология, аналитична психология за управление на човешките маси и проучвания посредством анкети, които един компютър ще обработи и ще ви направи пари. Разбира се, трябва да си намерите една хубава лъскава зала и онова, което трябва да правите, да станете част от Willow Creek Community или Saddleback Society. Какво да ви кажа? Вече не е нужно да вярваш в Бога, за да си пастор. Това е сложен патентован софтуер, който ни позволява да програмираме и форматираме данни. Стандартите, които сме си придобили и начините ни на действие се основават на проследяване и отговорност. Нашия CMS Fulfillment Center се специализира в директни имейл проекти, въвеждането на нови продукти и подпомагането на стартиращите. Веднъж, ставайки член на обществото на Willow Creek Community или Saddleback Church, вие ще придобиете автоматични права като клиенти върху общуването с CMS компанията за маркетинг. Не може просто така да отидете и да кажете: ние искаме да работим с вас. Онова, което е интересно като резултат, уважаеми брати и сестри. Рик Уорън има интернет сайт за пастори от цял свят. www.pastors.com. Защо? Рик Уорън издава седмичен онлайн бюлетин с огромен брой последователи. Повече от 60 000 пастора са се абонирали за инструментите, които той предлага, в един безплатен седмичен имейл бюлетин. Сами разбирате, че влиянието на Рик Уорън, както и на Бил Хайбълс, е твърде голямо, за да го наречем просто пастор, обикновен пастор. Той е звезда на хоризонта на американския протестантизъм. Той е суперстар. Онова, което трябва да кажем за тази суперстар, е нещо, което е притеснително. Когато влияеш над около 200, 250, 300 хиляди пастора всяка седмица, това не са просто 200 хиляди църкви. Зад всеки пастор стоят понякога 2, 3, 5 църкви. Това е бюлетин, който се изпраща всяка седмица. Всъщност, това ми напомня една много стара стратегия на католическата църква, в която папата пише до всички
свои чада. Открити писма. Урби et орби, до града и света. Рик Уорън и Бил Хайбъл са нещо, което е уникално за развитието на протестантския свят, защото в тяхното развитие като пастори и в тяхната динамика на служение ще забележите едно огромно влияние, което е много харизматично, много увличащо и много лесно за поддържание, защото в него няма доктрини. Всяка църква може да стане част от това общество, като всяка църква, респективно, може да се превърне в успешна църква. От предишната книга на Рик Уорън, Целеустремената църква, са продадени над 1 милион копия на 20 езика. Тя печели наградата Златен медал за духовна книга на годината, използва се като ръководство на много семинари и е избрана за една от 100 християнски книги, които са променили 20 век. Всяка голяма църква се нуждае от пророк. Рик Уорън си е написал един добър учебник за наставление. Но в основни линии, това са само щрихите, които той излага. Разбира се, детайлите са въпрос на ноу-хау и въпрос на много пари. Естественото развитие на църквата, което Рик Уорън предлага, той е известен като пионера на парадигмата за църковно здраве. Известен е като пионер на тази парадигма. Уважаеми брати и сестри, истината е, че естественото развитие на църквата не е измислено от Кристиан Шварц. Още в 70-те години, ако не се лъжа, 72 година е правено първото подобно проучване и първото заключение за това, че някои църкви са духовно болни. От тогава тази идея витае в пространството на американските богословски университети. Баптистите и методистите имат свои собствени разработки. Бих казал много по-библейски разработки по този въпрос за духовно здравата църква. Те нямат нищо общо с схващанията на Кристиан Шварц за здравата църква, защото те са много по-библейски солидни и пасторите, които са се занимавали с това, духовно отговорни личности, са установили, че не можеш да прилагаш един модел за развитие на църквата на всякакъв вид общества. Дори ако се замислите, ще установите, че в Откровение, в Библията има 7 църкви, които са толкова различни една от друга и Бог предлага на всяка от тях различен модел за развитие. Нещо повече, тези, които са се развивали, са се занимавали с естественото развитие на църквата в Съединените щати, на чисто богословско ниво са установили, че апостол Павел предлага нещо като програми за развитие на отделни църкви, като Галатия и Ефес, но богословите установяват, че тези програми са специфични и са различни в зависимост от контекста на всяка църква и нейните нужди. Рик Уорън е добре известен като пионера на парадигмата за църковно здраве, наречена Целеустремената църква. Повече от 250 хиляди пастора и църковни лидери са посетили семинарите на Целеустремената църква, които са на 18 езика. Питър Дракър го нарича създателя на постоянното съживление. Тук трябва да кажа, че думата, която се използва за постоянното съживление е perpetual, т.е. нещо като вечното съживление. Като вечното съживление. На своите Питър Дракър дълбоко се възхищава на Уорън, защото той също е маркетингов стратег. Комерциалните методи за продажба на продукти на Рик Уорън и църква Седълбек изглежда работят еднакво добре както за създаване на религия, така и за всичко останало. Истината е, че ако прочетете От свети своя свят в естествено развитие на църквата, вие ще установите, че Кристиан Шварц твърди същото. Той казва, че неговия модел за развитие, за естествено развитие на църквата може да бъде приложен за всичко друго във всяка сфера на живота. Защото това е бизнес стратегия, а не религиозен инструмент. През 2002 година в статия в Business Week са описани плановете и целите на Дракър. На своите консултации той представя общност на философия. Той казва, че е твърдо за търсенето на общността, за търсене на общност, където хора и организации намират икономическо удовлетворение. Много от неговите идеи са станали толкова всепризнати, че някой трудно би осъзнал колко оригинални са били по времето, когато ги е представял.
нещо подобно на Фройд и психоанализата. Например, Дракър е първият, който помага на менеджерите да разберат, че трябва да определят бизнеса си спрямо перспективата на своите клиенти. Това е така нареченото sensitive seeking при естествено развитие на църквата. Чувствителност към новите хора. Да търсим нови хора според техните нужди, т.е. да удовлетворяваме техните нужди, за да могат те да дойдат и да останат в църквата. Рик Уорън вярва, че това, което прави, е непогрешимо ръководено и напълно одобрено от Бога. И ето какво казва: никога не критикувайте това, което Бог благославя. Това е в Целеустремената църква, 62 страница. Каквито и да са методите, които водят големи тълпи в църквата ти, те са правилни. Това е в случай, че идват големи тълпи. Фокусирането върху очакванията на клиентите донася успех и Божието одобрение. Жалко е да чуваме думи от пастор, които говорят по този начин. Фокусирането върху очакванията на клиентите. Хората, които отиват в тази църква, са клиенти. Искам да ви кажа, че Кристиан Шварц използва по-груби думи, като страничен продукт. Вие сте страничен продукт. Разбира се, аз ще обясня какво означава страничен продукт малко по-късно. Ключът според тези мъже е да направите хората, които живеят в града, щастливи. За Уорън това означава по-скоро фокусиране върху емоционалните нужди на невярващите, отколкото върху истинските нужди на Божието семейство. Маркетинговите експерти наричат това диалектичен метод. Ето как го описва един човек. В това движение е задължително невярващите да се доведат в църквата. В противен случай процеса на непрекъсната промяна не може да започне. Трябва да има антитеза, която да се противопостави на тезата. Т.е. невярващи, за да се насочат към консенсус, по компромис и да отдалечат вярващите от техния морален абсолютизъм, т.е. да ги отдалечат от съпротива срещу езическите промени. Ако всички членове на църквата стоят твърдо за Божието Слово и неговия категоричен авторитет по всички доктрини и традиции, тогава църквата не може да се промени. И няма да се промени. Това означава обща вяра. Много различни организации се пресъздават, за да следват посоката на корпоративна Америка. Могат да нарекат своята собствена версия на тази система абсолютен качествен мениджмънт или базирано на резултатите обучение или целеустремената църква, но всички следват същия прагматичен проект, стремящи се към измерими резултати. Използват се екипи, диалози, сътрудници, доживотни проучвания с анкети, договори и непрекъснато оценяване на напредъка към планирания резултат. Всички, които са замесени, трябва да следват или да напуснат системата. Така, тук е момента да уточним какво означава термина абсолютен качествен менеджмент. Това е една менеджмент стратегия, Total Quality Management. Това е една менеджерска философия за управление, която представлява продължително подобряване на качеството на продукта и на процеса във вашата фабрика, във вашата фирма. Total Quality Management всъщност е есенцията за това Saddleback Church, Willow Creek Church, както и ЕРЦ да съществуват. Естествено, развиващата се църква без тази менеджмент стратегия не може да живее, не може да съществува. Каква е теологията на този тип църкви? Тихо произнесени молитви, която ще те промени завинаги. Исусе, аз вярвам в Теб и Те приемам. Ако си бил искрен в молитвата си, поздравление, добре дошъл в Божието семейство. Вече си готов да откриеш и да започнеш да живееш това, за което Бог те е определил. Така казва Рик Уорън в Foundation Magazine. Списание Основите. В тази църква няма да срещнете никакво покаяние, никакви грехове за отстраняване, нищо от Библията, на което да се подчиняваш. Просто няма никакво покаяние, никакви грехове за отстраняване, нищо от Библията, на което да се подчиняваш. Просто празнувай, отиди на църква и пей и празнувай. Скъпи братя и сестри, тези неща преди 20 години
един българин, адвентист българин, който беше много силно мисионски ориентиран, ми обясняваше как се случват в Америка и ми казваше, това ще дойде и при нас в България. Тогава той ми изглеждаше като някакъв странен субект, който не знае в какво вярва. Защо пък американските традиции и модели да идват в България? Минаха 20 години от тогава. Всъщност, почти 20 години. И днес виждам, че това се случва вече и при нас. Знаейки целта си, фокусираш живота си. Така концентрираш усилията си и енергията си към това, което е важно. Ставаш ефективен, когато подбираш. Това са думи на Рик Уорън. Вместо да се покайваш и да изповядаш греховете си, да вярваш и да се подчиняваш, тази новомоделирана вяра учи, както Уорън го описва в писанията си, приеми Христос, фокусирай живота си, увеличи мотивацията си и започни едно вечно празненство. Празнуващата църква. Celebration Church. Celebration Church. Тук са и 5 цели на твоя живот. Планиран си по желание на Бог, оформен си за Божието семейство, създаден си да станеш като Христос, оформен си да служиш на Бог, създаден си за мисия. С мисия, извинявам се. Разбира се, по-надолу в статията нещата стават отекчителни. Оказва се, че Рик Уорън използва различни преводи на Библията и то използва текстовете така, че те да напасват на психологията му. Нещо интересно за типа музика, който се използва в тази църква. За да разберете по-добре сериозността на ситуацията, трябва да сте наясно с това как Рик Уорън нарича църквата си. Той я нарича църква, която харесва рока. Той има предвид музиката в Седелбек. Рик Уорън казва, че всеки вид музика е добър, стига да има християнски текст. Няма такова нещо като християнска музика, има само християнски стихове. Думите са, които правят песента свята, а не мелодията. Няма такова нещо като духовни мелодии. Целеустремения живот, страница 66. Тук искам да ви кажа нещо от моя личен опит като служител на църквата. Преди години аз предупреждавах, че музика, взета от света с лепнат християнски текст или по-скоро така наречен християнски текст, не прави музиката угодна за богослужение. Много пастори не бяха съгласни с мен. Днес искам да ви кажа, че този тип мислене доведе до следващото стъпало в отстъплението. Светска музика със светски текст вече може да бъде наблюдавана в някои наши църкви. Разбира се, най-отявленият пример отново е Благодат, София. Трябва да приспособиш музиката си спрямо типа хора, които Бог иска твоята църква да достигне. Музиката, която използваш, позиционира църквата ти в общността. Тя определя кой си. Определя типа хора, които привличаш, типа хора, които задържаш и типа хора, които губиш. Странно. Ники Круз и Героите на ножа. Имаше една книга преди много години, в която един пастор беше отишъл при гангстерите на Нью-Йорк и ги беше превърнал в истински християни. Ако този човек днес е жив, ще се да се чуди какво става, защото той заработи с действителни престъпници и ги превърна в действителни християни. Днес не е важно да си действителен християнин, важното е човек да влезе в църквата ти. И ако рокерите искат такава църква, вероятно ние трябва да направим рокерска църква. Ако хората обичащи диско искаме да влязат в нашата църква, трябва да направим диско църква. Как ли ще изглежда една църква на стари градски песни? Това е просто въпрос, който се задава. Ето така пасторите, които са посещавали семинарите на Рик Уорън, определят музиката, която да използват. Такъв тип музика, който ще достигне най-много хора от общността. Сега можеш добре да си обясниш, защо местната ти църква се променя събота сутрин. Това е коментар на пастора, написал тази статия. Как очаквате да продължа от тук нататък? Не бихте искали да чуете моето мнение за този тип религиозна философия. Защото за мен това е религиозна философия, която се продава въз основа на много сериозни маркетинг проучвания. Ако до тук не сте разбрали какво всъщност ви говоря, ще ви кажа. Естественото развитие на църквата е една религиозна философия, която е стъпила много здраво на основата на маркетинг, бизнес проучвания, които
следват принципа на Total Quality Management. Тоест, на всеки 2 или 3 месеца, вероятно на 5-6 месеца, във вашата църква трябва да се правят проучвания, които се изпращат на едни хора. Един човек с религиозен авторитет, до него винаги има един човек, който е много добър психолог за управление на човешките маси, за човешките ресурси. Правят се проучвания въз основа на едни анкети, които се анализират и след това пастора получава, разбира се, едни диаграми, в които ще ви кажа къде са слабите места на църквата и къде са силните. Ако пастора ви е дребна риба в тази игра, той ще си остане с тези диаграми. Ако пастора ви обаче е сериозен играч, истински играч и покрай него се въртят много пари, от които, разбира се, и маркетинг компанията получава много пари, той, разбира се, ще бъде посъветван следващите 5-6 месеца на къде да насочи своето мислене, като проповеди, като организиране на събития в църквата и така нататък. Рик Уорън е човек, който изгражда своите църковни събития в продължение на седмици и месеци, докато те достигнат своя пик. Това са цели църковни празници, на които присъстват много хиляди. И Рик Уорън знае какво прави. Ако вие не знаете, вие не сте в играта. Казваме всичко това, защото ако трябва да оценим казаното до тук според думите на Рик Уорън, според думите на Бил Хайбълс, само между другото, Бил Хайбълс в едно официално изявление твърди, че оказва се, че църквата не расте толкова продуктивно, както в началото са смятали, следвайки този проект, наречен естествено развитие на църквата. Бил Хайбълс изразява относно Уилоу Крик Чърч в Чикаго резервирани негативи, защото не е удовлетворен от онова, което е очаквал и като крайни резултати. Ако трябва обаче да уточним какво би било мнението на Библията за всичко това, има само един стих, с който можем да категоризираме този тип подход към вас, уважаеми брати и сестри. От моя страна, като пастор към вас. И ще го прочета от книгата Послание на Яков. Ще го прочета, защото ако трябва църквата да бъде изграждана, да бъде развивана, да бъде водена напред, въз основа на компютърния анализ и една софтуерна програма, а не въз основа на много молитви и на ясния Божия глас, искам да ви кажа, че ето това считам аз. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Надявам се, ме разбирате много добре. Това не е мъдрост, която ръководи църквата отгоре. Това е земна мъдрост, животинска, бесовска. Само още няколко думи по този въпрос. Когато говорим за естествено развитие на църквата, едно нещо искам да знаете. И това е факта, че тази програма не се представя официално по света в отделните църкви. Този подход противоречи на един принцип, който Бог има към своя народ, винаги е имал към своя народ. В книгата Амос 3:7 Бог счита като свой морален дълг да извести своя народ всеки път, когато нещо има да се случи. В Амос 3:7 Бог казва, че Той винаги ще предупреждава своя народ, когато предстои нещо. Част от стратегията РЦ е това църквата да не бъде информирана. Това е стратегия, която е само за пастори, тя не е за вас, миряните. Ако ние бяхме църква 50-на, баптистка, методистка, конгречанска или някоя друга, аз бих се съгласил, но понеже вярвам, че Адвентна църква е много специална църква и не пасторите, а църквата има много специална мисия, връчена от Бога, тук искам да кажа, че е нарушен един принцип. Принципа на честността, откритостта и взаимното сътрудничество в мисията. В естественото развитие на църквата, в тази религиозна философска стратегия за развитие на християнската църква, искам да ви кажа, че няма такава откритост.
няма такава откритост. Тя може да ви говори много неща, но няма да срещнете Божията откровеност и откритост за бъдещето. Ще го докажа и по друг начин. Апостол Павел казва: не дейте се съобразява с този свят. Римляни 12 глава, 1 и 2 стих. Бих искал да прочета тези думи на апостол Павел, защото църквата, която се развива естествено, няма намерение да следва Божиите принципи. Тя е прегърнала идеята да следва и да се съобразява с щенията на този свят. И тъй, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. Не дейте се съобразява с този век, с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно, немо и съвършено. Естествено, развиващата се църква се съобразява със света. Естествено, развиващата се църква изисква от пастора да не се съобразява с вас, ако вие сте по-духовни, ако вие имате духовни очаквания, ако вие желаете да се освещавате, посвещавайки се на Христос. В края, още един много важен текст, който се намира в 1 Коринтияни. 1 Коринтияни 8 глава. 13 стих е много интересен. Затои, ако това, що ям, съблазнява брата ми, аз няма да ям месо до века, за да не съблазня брата си. В Библията братската любов се изразява в това да се съобразяваме един с друг. Аз нямам претенция някой пастор да се съобразява с мен. Но когато миряните в отделни църкви не искат да приемат ереце, притеснявайки се какво всъщност е ереце, аз много се надявам всички да се запознаете с последствията, които ще дойдат върху нас, приемайки тази философски, менеджерски, маркетингово основана стратегия. Тук няма място за Библия и за Бог, но едно нещо разбирам от апостол Павел. Павел казва, че принцип в неговия християнски живот. Павел, който дава себе си за пример за подражание. Павел, който иска от нас, пасторите, да бъдем пример за подражание, казва: ако някой от моите братя се съблазнява от поведението ми, аз ще се съобразя с него в името на любовта си към Бога и към него. Един пастор не може да бъде съблазан. Един пастор няма право да крие онова, което прави с църквата си. Един пастор би трябвало да бъде открит и да заяви на своята църква онова, което смята да прави с нея и за нея. Би трябвало да й даде време църквата да проучи сама за себе си, да избере какво иска, да бъде правено с нея. Аз мисля, че един пастор би трябвало да бъде човека, който води църквата към единство. В добри взаимоотношения, в смисъла на откритост и сътрудничество, заедно с Христос. А не пастора да се изживява като монарх-лидер, който не трябва да зачита мнението на другите. Такъв пастор не е библейски пастор. Такъв пастор няма моралното право да се нарича пастор. Бог да ни благослови да осъзнаем, че живеем в последните времена. Времена, които няма да бъдат щадящи. Времена, в които врагът ще бъде безпощаден. Онова, с което искам да приключа. Словото Божие казва, че пресяването, което стои пред нас, е един процес, който ще се състои от 4 последователни стъпки. Моето уверение, моето лично мнение, скъпи брати и сестри, е, че ние с вас вече се намираме в първата. Бог да ви пази в това, да не вземете участие в празнуващата църква. Да не вземете участие в тази надденоминационна формация, която копира едно към едно онзи момент от историята на Божия народ, когато Валак и Валаам създадоха празник за Божиите люди и ги въвлякоха в поклонение пред Валаам, пред Ваал и в масово отстъпление чрез нарушаване на 7-та заповед. В масово блудство. Днес стратегията за естествено развитие на църквата е само духовно блудство.
но скоро другото ще стане част от нашия живот. Бог да ни пази от това, да ни даде мъдрост, воля и разум, да изберем истината и да останем твърдо основани на нея. Амин.